let you in. Какъв прекрасен ден, по-скоро нощ за обири. Ето там има една къща. Нека да погледнем. О, видях някой там. Има някой в тази къща. Ще бъдем тихи. Аз пък имам тояга. Еха! Каква хубава къща. Я да видя. Упс. Кенев. Този е богат. О, не, събуди се! Я, бандит! Ела ми тук, мръсно куче. Господин полицай, имам... О, не, хвана ме под дяволите. Дай ми парите, които си ми взе. Добре, ето. И тоягата. Добре, ще ви я дам. Ето. Ето, вземи. Дай ми ги. Ето. Идвай с мен. Добре. Качвай се в патрулката. Защо? Качвай се. Добре, де, качвам се. Другата, отзад. Добре. Оп. Ето, качих се. Сега какво? Тръгвам. Вие къде хукнах да пеша, бе? Господин полицай, пазете се! Къде ми води тази кола? Полицейското управление. Добре. Следвай ме. По дяволите, полиция. Следвай ме. Чуваш ли? Чувам. Идвай. Защо спряхте, бе? Идвай, не се обяснявай. Ма идвам, господин полицай. Влизай. Това затвора ли е? Да. Ела, ще ти Леле, дам моля. дрехи. Затворнически. А, Ето не. тук в честа. Вземи. Тук има и една кирка. Остави я. Добре. Обличай дрехите. Те са малко поизхабени. Сега какво? Влизай тук. Влизам. Това кой е? Пенчо? Пенчо, кога седиш тук? Ако се нуждаеш от храна и вода, има. Може ли малко вода? Ей, сега ще ти дам. Добре. Изчакай момент. Добре. Ще почакам. Я да пробвам това легло. Малко е твърдо, но ще стане. Ето ти вода. Защо не? Дайте. Мерси, мерси, нека малко да се освежа. Имам една стрела тук, Дай ми я. където я забудохте в мен, без никаква жалост. Лягай. Ето ви шишето. Не ми трябва, задръж го. На мен пък много ми трябва. Ето, лягам. На сутринта ще копаеш. О, не. Уа, така, съмна се. Излизай. И без. Пускате ме, нали? Пускате ме, О! Защо ме ударихте така?
Не ме ли пускате? Не. Взимай кирката в честа. Добре. Почвай да копаеш. Ето тук се копае. Тук ли? Да. О, леле, мале. Трябва да изкопаеш всичко. Доста е трудно. Не ме интересува, не се оплаквай, а работи. Добре. Викай, ако ти трябва храна или вода. Добре. Колко е жега. Не се оплаквай. Слънцето пече. Не ме интересува. Работи. Добре. Държате под прицел. Защо? Нищо не съм направил. Да, опита се да ме обереш. Може би. Да. Та. Изкопах едно. Не ме интересува, продължавай. Ох. Добре, добре. Почти го изкопах. Господин полицай, може ли малко вода? Защото е много жега. Прави си сметка, че има само 3 бутилки. Добре. Ето. Мерси. Пи. Пих. Може ли малко храна? Ето. Мерси. О, тази риба е вкусна. Така, нека да си върнем кръвта. Имам план. Ще му видя сметката на този полицай. Така. Леле, колко е трудно. Не се оплаквай, а работи. Добре. Адска жега. Казах ти да не се оплакваш. Добре, добре. Така. Ще работиш докато се тъмни. И след това си лягаш. Добре. Ясно ли ти е? Да. Да чуя да, сър. Да, сър. Добре. Аз те наглеждам. Добре. Добре, това почти го изкопах цялото. Така. Тъмни се. Тъмни ли се вече? Подирай се. Най-накрая. Остави кирката в честа. Честа ли? Да.
Добре. Ето. Видя килията. Добре. И си лядай. Добре, господине. Лагай. Добре. Ето това беше моят план. Какво? Как избяга? Свобода! Не. Да! Най-накрая, свобода!